И здравейте, приятели! Аз съм Богиран Геймър и както виждате днес играем в Майнкрафт версията 1.10.2. Влизаме в нашия YouTube Survival и това е вторият ни епизод. Както знаете, миналия път бяхме в една дупка под земята. Искам да видя да не е вечер, ден. Така. Няма да вземаме стълбите, няма смисъл. Така. В този епизод може би ще си построим една къща. Трябва да си я взема едната стълбане. Така. Така. Ето ще ни бъде къщата. Ето тук. Така сега. Да. Така. Оп. Извинете, ако чувате едни звуци отвънка. Не съм сигурен дали ги чувате, но няма значение. Това дърво се заминава. Така. Не. Става вечер, но аз имам легло. Така. Вече е ден. Сега. Тук преработваме 9 дърво. Извинете, ако чувате звукът на мишката ми. Така. Така, о, ябълка. О, нещо, нямам глас. Още една. Ябълките ще ни трябват за по-късно да справим златни ябълки. Сега тук правим някаква импровизирана къща, само за един-два епизода е така. В смисъл до 5-ти епизод може да изкараме с тази къща. Искам да кажа, че след 2-3 дена, сега 2-3 дена ще се снимам. И после няма да ме има горе-долу седмица. Така, вземем малко. О, виждам кол. Чакайте само. Да, ти отпад самана. Така, получих съобщение на телефона, да.
Скоро можете да видите в моят канал видео на Clash of Clans за Android. Така. Стигат ни толкова въглища. Малко камък. Е така, колкото да има. В момента мишката ми е много, в смисъл много се хлъзга. И ми е малко трънчко да играя. Така. Отиваме на там. Това представлява нашата временна барака. Така. Уау! Мишката ми е бъгала, трябва да си купя нова. Така. И нашата къща е готова. Слагаме един торч тук. Един торч тук. И буквално е готова вече. Сега отивам за храна. И смятам да превършвам епизода. О, лук! Все още няма да ги убивам. Така. О, няма храна, освен вълците, които те не пускат храна. Ако ги ударя, само ще се разгневят. И нищо няма да стане. Виждам си къщата вече. Викам да отидем да побием малко от тези. Чакайте. Малко мобове. Я да видим къде има. Не! Там дали има нещо? Не. Няма нищо интересно. Аз само искам да направя едно нещо. Така. Контролите. Да изключа автоматичното скачане. За да е по-интересно. Така. Да посъдим една горичка. Аз смятам. О, не знам защо съм с женски скин, но... Няма значение. Ами да, хора, смятам това за този епизод. И май ще си видим следващия клип.